Здравейте на всички зрители! Втората част от предаването днес е посветена на мен. И понеже идеята е да разберете повече за мен, що за човек съм аз, какво ми се случва и какво правя в ежедневието си, няма как да разберете това, освен ако не се срещнете с приятелите ми. Естествено, хората казват, трябва да срещнеш приятелите на даден човек и да ги опознаеш, за да разбереш и кой стои срещу теб. Това ще направим и ние. И тъй като е малко неловко аз да задавам въпроси и да разговарям с моите приятели, за това ще се погрижи една от най-близките ми приятелки, Йоана. И вече въоръжена с микрофон, тръгвам по следите на приятелите на Вяра, за да ги разпитам и да проведа едно мини разследване, да разберем каква е тя като човек, каква е тя като приятел, каква е като професионалист, дали е такава, каквато изглежда наистина по видеоклиповете. И стига съм ви издавала какво ще питам нейните приятели, най-добре е да видите сами. Добър ден! О, благодаря, Цвете, за мен! Благодаря. Аз съм... Чакайте, че с този микрофон ставам разногледа. Аз съм много добре, обаче тук сега не сме дошли да говорим за мен, ами да ви попитам как се запознахте с Вяра, защото днес всъщност нашата основна тема е тя. Кой ще започне първи? Стефан познава по-отдавна, нека той да започне. Колко по-отдавна? Ние бяхме гаджета. Първо той с нея, после аз. И така се запознахме с Стефан всъщност. Да се познаваме от Вяра. Тя ни е обща по средата. Кажи ми как се запознахте с Вяра и кога? Всъщност, мисля, че някъде около преди 2 години на едно нейно участие. Нашата вече обща приятелка Ина ми извънна и ми каза, една яка мацка ще пее в един клуб, искаше да ходим. Аз да, супер, що не. Отидохме, слушахме я първо. Супер много ни изкефи. Аз тогава за първи път чух за нея, чух как пее и така нататък. Много си изкефих и също тази вечер се запознахме. Сега ще ви представя Ралица, която познава Вяра от детските й години. Приятелка е още с нея от тогава, доста дълго приятелство. Можеш ли да ми я опишеш? Вяра е страшно енергичен човек, много харизматичен, много добросърдечен. Винаги, ако може да помогне с нещо, независимо с какво, винаги помага. Моля да се облегна малко по-близо. Сам сега. Ами с Вяра се запознахме на едно нейно участие и аз всъщност деня преди да отида на участието и гледах един нейн клип. И мои приятели ми предложиха да отида на нейното участие. Много ми хареса като певица тогава, още в самия ден. И искам да ти кажа, че станахме приятелки супер бързо. Мисля, че още на следващата седмица вече пихме кафе. И така започна нашето приятелство. Представям ви Светлю, още един наш приятел. Светлю, кажи ми как се запозна с Вяра, да започнем от самото начало. Имаш ли спомен? С Вяра се запознахме много случайно в София Лайф Клуб преди 4 години. По принцип няма случайни неща, аз тук сега да те опровергая. Абсолютно няма. И стана супер случайно на някакво парти, някакво събиране. Просто няма как да пропуснеш така жена като Вяра. Така е. Кажи ми какво най-силно те впечатли в нея тогава? Просто беше най-невероятната жена в цялото заведение. Това ме впечатли и ме грабна от самото начало. Вие сте работили заедно още в телевизионното пространство. Да, в телевизионното, естествено, преди звездното пространство. Звездното телевизионно. Да, бяхме в монтажно телевизионното. Кажи ми каква е като приятел? Вяра е най-якият приятел, който е готова да ти помогне в всяка една ситуация и го прави с удоволствие. Да, тя е много всеотдайна. Всеотдайна и е много готино да имаш такъв приятел като нея. Вяра я познавам от 6 години, може би, са вече и 7, даже и 8. Много отдавна. Запознахме се чрез румънеца Йенчев още едно време, преди много години. Имахме една идея да направим женска група. Тук добре, започвам. Даже може би са били 8 години. И бяхме 3 момичета, от които 2 аз и Вяра. Много е контактна. Страшно контактен човек е. Има много приятели, разбира се. Също така е
Много е срамежлива, знаете ли? Аз знам, не знам зрителите дали знаят. Доста е срамежлива, но добре успява да го прикрие. Отварям аз тази захарничка и кой мислите, че ми изкача отвътре? Самият Стефан Щерев. Боже мой, и от тук съм почвал да излизам. Да. Това не е проблем. Не е проблем, че се излиза от захарта. Означава, че съм много сладък. Точно като захар, нали? Да, да ми се добави и горчица, за да има и все пак друг вкус. Здравей, Йоана. Здравей, Стефан. Искам да те попитам нещо много сериозно. Дали ме сърви гърба? Не, отдавна. Излекувах се, благодаря. И това е само благодарение на Не теб. значи спря цигарите. Да, спрях цигарите. Хубаво е да се спират цигарите и хубаво да се почват нови неща. Ето сега разбирам, че Вяра започва нещо ново. Именно затова исках да те помоля да я опишеш с 10 думи. 10 думи. Имаш ли толкова всъщност в речника? Боже мой. Шегувам се. Ние тези хора, които спираме цигарите, не оглупяваме чак толкова бързо. Знае ли човек? Не, човек никога не знае, но най-хубавото знаеш какво е за Вяра. Вяра, надежда, любов. Вяра, надежда, любов. Вяра, цвете, надежда, любов. Повече от 10 станаха, мисля. Разбира се, че стана. Това е 2 на 3 степен. Всъщност най-запомнящата се беше, когато пя на концерта в УНСС, както ви казах, на годишната на училището, защото беше наистина много огромен концерт. Тя тогава определено ви е взела акъла. Абсолютно. Тя излезе с авторска песен, никой не знаеше, много малко хора знаеха изобщо, че тя ще пее. И в момента, в който излезе да пее на концерта на училището, всички просто бяха смаяни, защото никой не беше виждал в тази светлина. Перфектно се работи. Тя е, значи сме имали в началото проблеми, защото Проблеми от какво естество? проблеми идвало е да записва в студиото и бучали сме си, псували сме се, обаче много се обичаме. Верно ли? Карали ли сте с нея? Да, обаче За какво? приятелско каране. За какво? Такова, Ти си защото... първият човек, който казва, че се е карал с Вяра, защото Да, този момент обаче никой приятелско не се е карал. каране. В смисъл, ние сме се карали по приятелски начин. Не знам какво е това Нещо каране. съм изнервял, нещо не се е получавало в продукцията, нещо е ставало, ред сме се изнервяли, аз съм подвиквал, използвал съм грозни думи, казал съм по-бързо и така, и тя ми е казала, да, шнел, я, натюрлих.